Подготовката за празника тече усилено. То в 10:30 е официалното откриване. Честит празник! На вас, Ще разкажете ли малко за това, което приготвяте в момента, за каменовските традиции? Тук е боб с него, като стане боба и агнета ще станат. Се слагат рамо. И катми, бабини катми, много време на озър. Агнета червемета и след малко ще правим 2 пъти токано. Това са ясия. Вашето име да се представите? Аз съм Атанас Стоянов. От Камено или от? Да, от Камено. Тук сме родом. И сега празнуваме Георги ден и празника на Камено. Може ли с няколко думи да се представите и да кажете коя от каменовските традиции тук представяте? Катмина Сач? Милевски. Сина човека, да. Катмина Сач? Катмина Сач, предполагам? Да. Представяме каменовски традиции. Да. В Камено. И го правим за благото на хората. На празника на града.
вина и после почваме скокано. Да ви оставим едната такова, не? Това е най-хубавият човек, който ще разкаже за празника. Слушам ви, представете се, кой сте? Аз Остател съм. Да. Ръководител съм на Каменски традиции. И в момента сме на празника на Камено. Подготовка за празника. По-късно ще почне, подготвяме чевермето, 2 пъти токано, кътми, за да има да посрещнем гостите на Камено и нашите жители. Да ги почерпим за нашия празник. Да отчетем празника. И синхронизирате, когато Боба стане, да стане и ягнето. По едно и също време, да. И да върви мръвката с Боба. Но така като гледам тук, основно мъже са каменовските домакини, явно по-добре готвят. По принцип е кукерска група и като цяло е изградена от мъже. Но явно и се спазват световните традиции мъжете да са по-добре готвачи. По принцип така е доказано, че мъжете са по-добре готвачи от жените, така че опитваме се да поддържаме традициите и да си храним жените, така да го кажем. Те са по-глезени, някои не са пили кафе още, да ги събудим. Кой дойде първи? Криси. Браво, браво, браво! Давай по-бързо, бе. Загаш махлата. Давай, Сиси! Сега тръгна вече. Давай! Браво! Браво! Бру първа. Браво! Ивонка. Тук финал е оспорван. Георги. Хайде, още дете много отзад. Не е ли от нашите? Той е звън класация. Трета, има ли още? Тя ли твоята ли е? Нищо, никъде да е. Кога да е?
Виждам оспорване над превара. Добре, до последния момент. Давай! Браво на децата, браво! Велислав е на първо място. Браво! Първокласници, втора възрастова група трети, четвърти и трета възрастова група от пети до последния възможен клас. Така, спуснаха се по трасето общо към 30 деца, точно всъщност 30. Първа възрастова група 10 деца. Победител в първа възрастова група е Божидар Петров. На второ място Божидар е с 1:32 време. На второ място е Йордан Иванов с 1:34. И на трето място е Радослав Стоянов с 1:41. Във втора възрастова група се впуснаха 9 деца. На първо място е Бру Алиева с 1:24. На второ място Велислав Величков с 1:29. И на трето място Митко Йорданов с 1:30:21. И в трета възрастова група се спуснаха 11 деца. На първо място е Санди Костадинов. Къде е Санди? Състезател си уж. Чакаме те. На второ място Никола Михалев. И на трето място Красимир Куртев. Всички, които са участвали, да дойдат при нас. Всички ще има награди. Май аз ще така, аз нямам си ял. Я да го не съм ял. Баба ти. Да. Аз ще му съдилата. Коласа. О, сега ти да се пейте. Здрасти. Добре дошла. Да. Да. Как е? Gracias.
Христос възкресе! Воинствено възкресе! Живи и здрави, честит празник! Честит празник! Празник на Ветера! Воинствено възкресе! Какво да се прави? Много. Празник! Празник! Жива и здрава да си все така. Нищо ли няма, какво въздишаш? А, да. Сергей! Айде. Премудро с внимание да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички вас! Ще чете Свето Евангелие от Светия апостол и евангелист Матея. Да внимаваме в това време, пренесите учениците в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се някои село народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилуй ни, Боже, по Твоята велика милост, молим Ти се, чуй ни, помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за българския православен народ и за христолюбивото наше воинство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за високо преосвещения наш митрополит Йоан. Още се молим за всички братя и за всички християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото си милостиви, човеколюбив Бог, и на Те въздаваме слава, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Спаси Боже Твоите люде и благослови Твоето наследие. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спаси Боже Твоите люде и благослови Твоето наследие. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Запази Боже Твоя свят храм и го посети със Твоята милост. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Запази Боже този град и всички Твои люди, които живеят в него сега, всякога и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смерти осмет побрал, Исус Богу,
да всили Господ Бог душите им там, където почиват всички праведници. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Да изпросим от безсмъртния Христа, наш Цари Бог, Божията милост и небесно царство и прощение греховете им. На Господа се помоли в място светло, място злашно и място покойно, там, където няма никаква болка, скръб или въздишка. Всяко едно съгрешение, което се сторили с думи, дело или мисъл, прости им като благ и човеколюби Бог, тъй като няма човек, който да живее на тази земя да не се греши. Едичък ти, Господи, си без грях. Твоята правда е правда вечна и Твоето Слово истина, на Господа се помолим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Защото Ти си възкресението, животът и покоят на починалите Твои раби, Христе Боже наш. И Те въздаваме слава с безначалния Твой Отец. Там на черти. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Още се молим за високо преосвещение наш митрополит Йоан, за нашите братя, свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси и за цялото във Христа наше братство. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Още се молим за този град, за градоначалника, за милост, живот, мир, здраве, спасение, посвещение, прощане греховете и успех на тези, които служат в този свят храм, свещеници, дякони, певци, основатели, настоятели, благотворители, на всички норящи на този свят храм и на всички, които живеят в този свят град. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Запази Боже този град и всички Твои люди, които живеят в него сега, всякога и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смерти Бърдунски, честит празник на Камено, и тази година спазвате традициите, да ни кажете няколко думи за празник и на вас, на вашите зрители, на всички жители и гости в Камено. Мога да ви кажа, първо, че много се вълнува, защото се получава наистина нещо много добро. Това го виждам от лицата на хората, от усмивките, от поведението, така да се каже. И то именно това беше целта.
че ние имаме един хубав храм Свети Георги и ни приляга на Камено празната ни да е точно на празната на Свети Георги. Друго, да ви кажа, винаги съм работил за обединяване на населението, за така повече да са виждани хубави поводи. Знаете, какви неща, пандемии и така нататък преживяхме. Дано Господ Свети Георги да е от нас, да напазва от тия работи вече. И още веднъж искам отрицателната енергия, колкото се може повече да се изчисти от хората, за да можем вече така да гледаме малко положително, да не съблеем всичко това, което четем. Това ли? Казвам къде. Да, това ли си пожелавате? Това си пожелавам, да. Повече да сме единни, обединени, усмихнати, а не злобни с клините. Самия. Ма той направи така и скрива. Тя има подаръци. Кажи здравей. Никици, Биорек. Защо така? Да, има отписане с краща. Здравейте, уважаеми приятели, многобройни жители и не по-малко гости днес на община Камено. Днешният Великденски втори ден и Гергьовден празници са едни от най-почитаните християнски празници за всички християни. Но ето, че и този ден
днешният Гергьовден е празничният ден на община Камено. Позволете ми от името на кметът на общината, господин Желю Вардунски, да честитя празника на всички жители на град Камено. Да пожелая на вас, всички присъстващи и вашите семейства, здраве, което е най-ценно. Винаги да има светлина в душите ви, позитивизъм и празничност, каквато е днешната празнична обстановка в община Камено. И преди да започне официално нашия концерт и преди да обявя нашето присъствие и моите колеги, искаме най-официално от името на организаторите да дадем думата на кметът на вашата община. Моля за вашите аплодисменти за господин Желю Вардунски. Заповядайте, господин Вардунски. Скъпи жители на град Камено, на общината, скъпи гости, виждам и много непознати лица, което също не радва, защото ние сме така гостоприемен град с добри хора. Поради това, че съм много развълнуван, аз по принцип не чета, ама ще се прочита речта, която наистина е от сърце, нищо, че ще я чета. Да. Добре. Уважаеми жители на община Камено, уважаеми народни представители, уважаеми кметове, уважаеми гости на община Камено. Днес на 6 май Камено чества деня на своя светец-покровител Свети Георги Победоносец. Той символизира храбростта и вярата и точно тези добродетели, които са ни съхранили и водили. Днес съм щастлив, че по този хубав повод виждам всеотдайни, будни и устремени хора, които символизират свободния дух на нашия град, и за мен е чест да ви приветствам. В деня на Свети Георги Победоносец отправям към вас най-искрени пожелания за здраве и благоденствие. Празникът на Камено е извор на гордост, че именно това е нашия град, който умело съчетава традиция и модерност. Нека Свети Георги ни напътства и покровителства. Нека ни вдъхва надеждата, да ни помага за всяко начинание, да ни дава сили и воля. В името и за честта на Камено и България. Нека развием заедно Камено. Нека съхраним духа на нашия град за идните поколения. Честит ви празник! Живи и здрави! Още веднъж честит празник, добро и празнично настроение на всички вас. Аз ще поканя моите колеги от оркестър Канарите да заемем своите места и тъй като знаете всичко е наживо, трябва да се настаним, да включим нашите инструменти и след броени секунди ще започне празничната програма в чест на празникът на вашия град и разбира се за всички присъстващи. Надявам се, че ще се извият кръшни български хора, разбира се канарски хора и песни, за да остане този ден един добър и незабравим спомен за всички нас. Най-ми драго румяно вързено с водата страна, да се набелиш на чевиш, янушкато се обичаш. Най-ми драго румяно вързено с водата страна, да се набелиш на чевиш, янушкато се обичаш. Всичките бебета гледат, вещи на коледа вдигат, вещи на коледа вдигат, на мене да ми първо. Всичките бебета
свещи нагоре да вдига, тя мене да ми възосва. Велики птица, велики птица, Мари, вели люлянови, уледини разни гори, велики птица, велики птица, Мари, вели люлянови. И хора за всички вас, но на всеки празник има гости, но има и официални гости. Ето, че на днешният голям двоен християнски празник професор Мария Нейкова, областен управител на област град Бургас, е тук, за да уважи първо, разбира се, общината, кмета на вашата община и всички вас. Затова прекъснахме за малко празничната програма и най-официално искаме да й дадем думата. Благодаря ви. Уважаеми господин Вардунски, кмет на община Камено, уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми госпожи и господа общински съветници, народни представители, скъпи жители и гости на Камено, изключително съм щастлива и за мен е чест да ви приветствам днес точно по повод 6 май, празникът на Камено и разбира се празник, в който почитаме Свети Георги Победоносец. Тук, по тези земи с хилядолетна история, за които легендата разказва, че повече от 500 години е бил център на средището на живеещите по тези земи, тук, където Бог е дарил с уникално красива природа, с страшно талантливи хора и работливи, разбира се, и един от най-плодородния чернозем, искам преди всичко да благодаря на кмета на общината и на общинска администрация за изключително активната политика, за всеотдайността и ангажираността по отношение на решаване на проблемите на Камено и превръщането му в още по-прекрасно място за живеене. Още миналата седмица на първата среща с кметовете, кмета Вардунски вече ми възложи няколко задачи, които трябва да решаваме и аз ви уверявам, че вратата на областна администрация е винаги отворена за вас,
Продължавайте все така активно, обединени, единни да работите за това да превърнем Камено и живота на хората тук в още по-приятен. Честит празник, бъдете здрави и много щастливи! Всички проекти. Спечелили страшно много награди и сега им обещаваме да спонсорираме и ходенето им в Париж, защото те заслужават. Не само защото са спечелили наградите, а защото популяризират и рекламират този прекрасен край. Бъдете здрави! Още веднъж аплодисменти за невероятния оркестър Канари и следващите китка от хора са за вас. Поздрав от мен!
следващата година Гергьовден, празникът на град Камено.